За първи път, но не и за последен, гост в студиото е Милена Иванова Еа. Тя е нумеролог, завършил в Русия и е специализирала ангелска терапия при Дорин Върчо. Милена, каквото и да значи това. Но интересното е, че Милена казва, че нумерологията е път към себепознание. Тя не ти дава карта, по която да вървиш, а ти предоставя някаква възможност за избор. А също така има кармични болести, но има и болести, които са се появили вследствие на изборите, които сме направили. Моля те, кажи как стигна до нумерологията и какво е това ангелска терапия? Преди да започна да разкажа на зрителите как точно съм достигнала до нумерологията, искам само да вметна, че всъщност нумерологията е пътеводна карта. Но в никакъв случай не можем да кажем, че тя е панацея или пък това, че на 100% може да определи нашите събития и нещата, които се случват в живота. Добре, ти съобразяваш ли? Сега ставаш сутрин, казваш, днеска ми е ден четворка, няма да се карам с никого, така ли? Ами, аз не се съобразявам, а по-скоро изследвам. Защото това е една езотерична наука, която не се учи само от учебници и от книги, а по-скоро се изследва и в хода на нашето ежедневие разбираме как работят числата за нас самите. Тоест, не е необходимо само да си добър в математиката и да си прочел много книги по нумерология, а трябва да имаш и някакво вътрешно чувство или знанието се натрупва с годините. Изобщо не трябва да си математик, защото в нумерологията изчисленията са изключително лесни и прости. Просто трябва да имаш 4-ти клас завършено образование и да можеш да смяташ от 1 до 10. Но аз лично смятам, че най-добрите изследователска дейност се случва тогава, когато я практикуваме в ежедневието, защото всеки един от нас е отделна вселена и планета и трябва да видим как работят определените вибрации и числа спрямо дадената личност. Ти сега ще ни разкажеш след малко прогнозата за следващата седмица, ден по ден. Но направи ли едно изчисление за заглавието на предаването О, здравей? Да, кажи му, сега първо трябва да кажем, че не сме го измислили ние с продуцентката Соня Момчилова, а заглавието го измисли журналистката Зора Нейкова. Така че, о, здравей, каква му е вибрацията? Ще ни бъде ли? Въпреки, че не съм участвала в измисленето на името, мога да кажа, че вибрацията на предаването е чудесна. Тя е 2 и особено буквата О, която е начало и край на Вселената, т.е. сливането на микрокосмоса с макрокосмоса, дава една много добра защита и положителна реализация. Дългосрочна при това. О, това звучи добре. Още повече, че единицата, 2-ката и 3-ката са числа, които са в основата на абсолютно всичко и 2-ката специално е свързана с творчеството. Творческия подем, успехите, дългосрочен късмет в всяко едно начинание. Както е казал народът, дай Боже, да. А 17-ти, това е денят на Света Марина. Има ли нещо специално в тази дата? 17-ти също е една много добра положителна дата, която е подходяща за начало на нови бизнес начинания, нови проекти с дълготраен успех. Значи не сме го мислили, ама ни се е получило от нумерологична гледна точка. Определено. Да, нищо не каза за ангелската терапия и после минаваме към дата по дата с прогнозата. Ангелската терапия е работа с енергия и работата с ангели е много лично съкровенно нещо. Ангелите присъстват в нашия живот навсякъде и постоянно. Тяхното присъствие е много меко, нежно, леко. И това, което трябва да знаят хората е, че всеки един от нас има ангел-хранител. Но ангелите са същества, които са създадени от Създателя, така както и ние сме създадени, но те се съобразяват със свободната воля на човек. И ако ние не ги молим за помощ, те просто не се намесват в нашите ежедневие. Значи в Софийското задръстване се казва, молете, намери ми място за паркиране, да, и така ли? по-специално
Метатрон много помага за пътешествия, задръствания и всякакви видове пътувания. Много ти благодаря за този съвет. Нека да минем сега към прогнозата за следващата седмица. Следващата седмица е изключително добра. Целият юни месец ни е даден за... Юли, да, извинявам се. Целият юли месец ни е даден за високи постижения. Стига да можем да се възползваме от тях и разбира се да сме си посяли семенцето малко преди това. Няма критични дни, нямам специални препоръки или определен ден, в който да насрочваме профилактика. Просто трябва да се съобразяваме с топлото време, да не прегряваме, да не се излагаме изключително много на слънчеви лъчи. Това е един кардиолог, може да ни го каже, нямаше нужда нумеролог да си каним в студиото. Да, така е, но аз лично, тъй като не съм лекар, аз говоря чрез числа и техните аспекти. А имаш ли някакво разписание ден по ден за седмицата? Нямам точно разписание, тъй като в здравословен план седмицата е отлична. И просто единственото, което трябва да правим е да имаме добро настроение, да мислим позитивно, да се грижим за себе си, да се храним природосъобразно и да бъдем активни. Ти с това направо си описа смисъла на нашето предаване, така че освен да ти кажа много ти благодаря и се надявам да се видим следващата седмица пак с хубава прогноза. И аз ти благодаря, Маги, и желая успех и попътен вятър на предаването.